Давай. Все? О, коса шанче. Така, дами и господа, най-великият дек профил на света. Тук сме с Красо, Черния, Митко, който ще издечка и Саш, който е караме. В ръка всеки път. Така, започнем с най-силните карти в дека. Това му е подаръка от днеска от нас, by the way, гледайте го. Ясумейн. Шараут за Сашо и Митко. Шараут. Тук е Ясуми поръж. Така, най-силният драйв отговор дека, въздушният циганин. Нямаш какво прави този? Какво прави? Ти всичко, брат. Всичко. Ти тя да си дека в ръката е, брат. Какво може да прави, човек? Ти всичко, човек. Всичко, брат. Всичко. Така, сиваме. Така. Handface? Ай, не показай, ти е най-тъпите. Ти нямаш що се играе. Защо? Ама тим пай, за ти се играе, то за други се. Това е секрет соса. Той е секрет соса, човек. Така. След това... Водните. Какво правиш? Една карта на други с карта. Ама няма дракон, за ти, че не Не, става. аз съм... Какво прави там? Някакъв демидж мислех, че бия. Паща от чудо, ще дека на грома, ма се слага. И ми Тъй, демидж. Той е брат... Де я знам, той е най-готиния, Monster Reborn. Какво прави това? Ще момчета четят карта. Не мога. Ще му нарък. То са най-тежкия ран в дека. Той е готин. Тере, MVP-то на Нещо дека. махна от ръката. Перфектно. Вие бахти. Всичко. Той е MVP-то, той не цава, не цава тегличек. То той не знам що. То стои там за допълнение. Значи, слушай сега, активираме ефект Така. и то дробата. Събираш. Тере, продължаваме все още енджин на дека. Аз не кой е все още енджин. О, все още енджин е много добър. Все още енджин, дами и господа, са Дро. Аран Драници, тук малко шадаут за шанс. Гледай са, три такива, защото са те най-добре. на Judgment Round. Той адва той или адва той, абе, инсейн раунд, само не трябва той тия в ръката, всичко друго е инсейн. Разбираш ли? Да. И бръкваш ако стигаш той. Те да, няма, то няма чинка. Време за най-силният в дека, може би. Нормал съм, ти не го теглиш, ти не се играе. Не съществува? Ти не се... ти нямаш колко ми печел игрите. Да, ще пасна. Те гледам от такова Battleface и печелим играта. Но ти слай карта, ти не рад в тях. Тере, продължавам към следващия това. Тука шада за всичко от Варна човек, Барчея Магна от най-силния, не, то се сапа, то се. То с гладен в ръката и после в края на ходи пак няма в ръката, разбираш? Много топло. Много топло човек. Пащате всички си жертви. Шатаут за Митко, за всички Блайс играчи да събират. Шатаут за Брюс, който спива пейките, брат, защото е застостичен човек. След това карти, на които никога не активираш ефекта като си първи, винаги използваш дискард, защото използваш ефекта на този, защото той казва просто махаш тези двата, ядваш всеки дракон в ръката, защото ти за първи ти трябва, освен ако не играеш също, де я знам, ако не играеш също Vanquish Soul, те те убиват или не играеш също Full Party Арменти. И една слаба карта. Тъс мисля, че е сръбчето. Ама не, да, се откарах от Дайнто, ма той не знае. Това клипче не трябва да достига до него. Ще да стига. И ти давам колко. Да, тук Стоян Колев е бил тук. Стоян Колев е бил тук. Да ремонтира, да. След това следва, чакай да почнем 10 река. Добре. Почваме с бос монстър на дека. Той е най-силно чудовище в дека, човек. Той маша цялото поле и гроб на опонента, стане ефектът. Той пак е най-нечестната карта в екстра дека, защото дете ще за кост и праща за кост. Защото той е по-честното от те не съм чул аз. Той е готино, защото спешъл е спил Трапни Гейт. Това е шата за бурш, че пара тъската зестора пара всеки от тъската. Той е слабо, понякога влиза. Той, защото сме ретро играч на 2013. Трябваше май те Само то се готвен. И то се. Еш другото е слабо, не се играе. Как ме на първи гейм? Съсипахам. Моля. Да, О, красо е MVP-то, човек. Красо е MVP-то. За всяка победа може да удариш Всяка Митко по... победа. Да. Не, после ще Той ударя. само една ще му е нужна тогава, стреля. Еми толкова.
Толкс. Почнем към своите карти. Оха! Чакай, тук са... Той байда Миро, ако Миро гледа този клип, айде да намери на свечето тако. Колко пъти му казвам, Миро, дай ми шибан плат секрет или някой свечето така. Имаш утре долу в кутията. Тъй ли? Да. Те утре в кутията е. Аз ще не знам. Сета. Байда Миро ма скамна първия път за това нещо. После съм доволен, защото те иска ги правя плат секрети, за това, че обичам Миро. Не ме е скамнал толкова много. Тъй ли продължаваме към най-силния енджън. Той е много силно. Той е твърде силно. Ей, той виж, трябва да баннат. Ей, ти трябва да баннат. И може би и сега се ева карта, която никога не вадим. Това никога не съм го вадил. 10 лева просто цел в дека, момчета. Не знам защо. Стайл точки. Тъй ли, чакай. Мека фанто би с токене. Много силни токени. Красиво. Може да погледнете какво е описанието на токена. Точно така. Най-силни токена. Така, време за сайдека. Той го играем срещу всеки дек в играта, само не го играете срещу мен, защото малко пада. Така че, Мите, ти беше ми играл един такъв един дрой, пак тъпих. Да. Хубаво, значи, Митко пада от всичко. Не мога, тъй ли, той е шата за Драгича, че се опита го читна, като го съборя на земята, се го добавя в ръката, ма видя. Той, че не влезе срещу Драгича. Той, че ми позволи да гладна, ама само, че той играе лабиринти, брат, защото е най-големия симп на света. След той... Шатаут за Зестора, че има цял байндър с такива. Буквално има колко 16 такива или колко 18 такива, има няколко страници такива само. И са на комъка. След това малко за Драгича човек, играем срещу Драгича. Най-силните карти. Най-много ме изкефи как втория дел сайдекнах това срещу Драгича. Изтегли го на първа ръка. Третия дел Драгича щеше ама на Шани, ама той ни гледаше и си сложих ти на върха на дека и просто как аз пиер дъста срещу Драгича. Да, после ще бях и просто му ладнах целия лабиринт борти и му казах едно съм чундра ефект. Не е спонсор, байде. Не е спонсор. Да, тия чаш са от 2014 сигурно някакво там. Не е спонсор. И шатаут много за Драгича. Той е много силна карта, защото повечето лабиринти играчи са твърде слаби. И ни играят Solemn Judgment. Той е само 10. След това, да знам. Едно комбенци, цялата работа, че просто така са топонинска дек. Тук ще умря от Honest. Той ли? Honest the Gold. Honest на него. Тъй де. А тук имаме тримата богове също, шараут. Да, чакай, тримата богове. Ето ги. Значи, преди да приключим, искам да благодаря на Саш, че беше оператора, естествено. Искам да благодаря на Красо, че искаш да ми вземе нещо за рождения ден. Но каза, че не го е намерил и ми дай 50 лева просто. Така за 2050. Мите чули? Аз съм Митко, който е единствено сигурно в играта, който е бил 2050 някога. Най-вероятно. Шатаут за Кючека старахме коня. Шараут към легендарната книга за Кремлин. Да, за всички от топлата история. Шатаут за Драгича, че не гледа когато читвам. Шатаут за Зестора, че му стана пишката като мадрона. Шатаут за Миро, защото е най-добрия. За Живко, защото бях сигурно в Big Brother епизода му. Сигурно бях четвърта седмица ме изгониха и гласа за мен. Шатаут за Папаза, че ме копира и прави истории с Драгича. Шатаут за Тошко, защото Шани му парче с Живко. Шатаут за Пенто, защото Сенсей Пен е the best. Шатаут за Митко Негър, че днеска ми чести рождения ден. Шатаут за Мишо, че е тъжен играе с Скайстрака и отпада антиспел канцлер. Шатаут за Максито, че няма пари за Финсмит, играе с Проксата. Шатаут за... Красо, що падна? Ами, знаем процедурата. Къде чука? Къде чука? Шатаут за Чука човек, че дълго... Всъщност, този чук има много интересна история. Трябваше да ходя до старта ми работа лайфа да взема чук за работа. Ама то много ми хареса, взех тост и им дах един някакъв друг фалшив чук, разбирате ли? Той... не изглежда истински.
Както е, не, виж, истински. Желязо, сега го стои, ти не ги усещаш. Желязо е желязо. Няма, той го пипна и така с пръста така желязо. Да, той потвърди. Шата за Драгича отново. Чупада. Мита, къде са ти картите? Пребрани. Еми както той събран. Както той събран. Събраха на Момчета, Шараут за през цялото време Азис как ни гледаш отзад. Опа. Байде, никога не играйте обикновен Yu-Gi-Oh формат в мета, само или са не играйте или Gold формат. Може би не е толкова Докато не го Gold. развалят. Да, докато им го развалят Или сигурно. че той е пълен тъшак. Да, не го играйте, момчета, особено декоите на Митко. Следващия клип очаквайте дек профана Full Far Sword, който падат от Regex, сигурно, да я знам. И шата за мухта и цехите, че ми намериха тъздърта карта от някакъв... ай се снял, толкова. Аре.